Започваме с скуп гневни писма, изпратени до телевизия СКАТ, с чието съдържание ще ни запознае водещия на Чайл Сукария, Найде Рангелов. Това са изпратени писма от Венец, село Венец, Разградско. Някъде там. Обязателно, значи, дословно това са писани писма от полуграмотни диваци. Но трябва да прочета, уважаеми зрители, за да разберете как трябва да се държите. Пишат така: да ви е майката ви, Гяурска. Доктор Генджев. От името на Генджев са го писали. Човекът светец в тази област. Не знам, доктор Генджев, в коя област е светец, но който е писал писмата е виртуоз в областта на псовните. Ей, еничери, я ще ми Не те разбрах. доктор Недим Генджев. Това са написали. Ако искате, още едно ще ви прочета, за да знаете, че това е един и същи автор, и пишат: елате вашата нарязания хуп с ятаган да ви режем главите. Доктор Генджев. Простак, да, до тук ясно се долавя стила на автора. СКАТ да ви е майка ви, Гяурска, срезания хуп. Извинявайте, уважаеми граждани. Няма какво да ни се извинявате. Малко брутални псовни в ефир на никого не вредят. Това са изпратени писма от Венец, село Венец, Разградско. Някъде там. Обязателно, значи, дословно това са писани писма от полуграмотни диваци. Но трябва да прочета, уважаеми зрители, за да разберете как трябва да се държите. Пишат така: да ви е майката ви, Гяурска. Доктор Генджев. От името на Генджев са го писали. Човекът светец в тази област. Не знам, доктор Генджев, в коя област е светец, но който е писал писмата е виртуоз в областта на псовните. Ей, еничери, я ще ми Не те разбрах. доктор Недим Генджев. Това са написали. Ако искате, още едно ще ви прочета, за да знаете, че това е един и същи автор, и пишат: елате вашата нарязания хуп с ятаган да ви режем главите. Доктор Генджев. Простак, да, до тук ясно се долавя стила на автора. СКАТ да ви е майка ви, Гяурска, срезания хуп. Извинявайте, уважаеми граждани. Няма какво да ни се извинявате. Малко брутални псовни в ефир на никого не вредят.